The Gaming Way и както виждате днес играем Minecraft 15.0. Ние ще правим къщичка на дървото. Почти същата като в Minecraft Story Mode. Този ситако, който видяхте, е за село. Тоест къщата ще е близко до село. Виждате, играта малко ми спича, защото няма много батерия. Допреди малко също си прави къщичка на дървото и не ми бъгише. Но не знам, защото може би няма батерия и заради това. Да намерим някакво дърво, някак си така право. И да не... спори да бъгиве. Да не псувам. Малко да летим. Ето има едно дърво. Да започваме строежа. Не много трудното, трябва отдолу да остане само дърво. Мамицата ти. Телефончо не си прави шегички с мене. Защото да не се направя някоя с тебе. Да хапна в земята. Ти е много хубава шегичка. И знаеш ли колко хубаво ще ти стане? Тъкмо там хубаво ще си полежиш. Но ти е много хубаво. Ти никога да знаеш. Да вземем листа. Мамицата ти. Сега правим ето така. Ето така трябва да стане по края. И да започваме. Взимате... Бърках се. Ето тази дъска и започвате строежа. Ето така. Малко мъничка ще се получим. Не малко, много мъничка ще се получи. Мамицата ти ще е сега. Там... Та...
Ето някак си така ще стане къщичката. Нашата къща. След това почвате да правите ето така. Така както ви казах, тази къщичка ще е някакво подобие на тази от Story Mode, която също я имам. За някои хора, които не знаят, тя вече е безплатна в Google Play, за iPhone-ите в Play Store. Опа, обърках се, App Store. Play Store е за PlayStation, но извинете, обърках се. Там ето третия ред. Ето сега правите ето така. И къщичката всеки момент ще е готова. Също виждате, тавана ще е шарен. Не е баш шарен. Да, слизаме долу. И после ще ви покажа моята друга къщичка, която се направи. И мисля, че се получи много по-добра от тази килия. Да вземем стопа. И ето вече сме в нашата къщичка на дървото. Започваме да правим това. Та, сега ще вземем... Забравихме и името, как беше забравих. Махай се така е. Ето, ще сложим места. Не бе! Глупак. Аз не съм с... Опа. Аз не съм спиждал скина. И ето е нашата къщичка на дървото. Да сложим малко лампи, за да се вижда. Ето така. Едно легалце. Една рамка. Една снимка. Ето е много макеф. Така ще сложим една снимка. Тук ще сложим още една. Къде е така. Тук ще сложим една работна маса. И едно сундъче.
Ще я махам. Май са, бе. Той нещо не се ли маха? Леле. Та, ето. Прозорци. Не такова е. Прозорец. Тук е едно малко. Тук е едно. Тук е едно. Та ето е нашата къщичка на дървото. Построена, готова и по външен вид прекрасна. Виждате. Та. Сега ще ви покажа моята друга къщичка, която си направих в другия ми сървър. Айде. Ти беше. Да, това е. О, да, тук бях почнал да строя замък. А и ето е моята къщичка на дървото. Виждате, много е прекрасна, на мен много ми харесва. Сега ще ви я покажа отвътре. Ето виждате, тераска даже си направих. Не съм я обзавеждал. Явно сега ще я обзаведем. Легло. Библиотечка. Айде, къде си? Не ти бе, мамеца. Една мъничка библиотечка. Тай малко да такова на тъмяза на къща. Врата. Този замък няма да ми стане, мисля. Ето го и моето малко дворче. То мисля, че това беше всичко за днес. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако ви е харесал, поставете по един коментар и се абонирайте за моя канал. Довиждане!